което ми е скъпо, което ми е мило. Тук срещнах много прекрасни хора, много интересни пространства, които прераснаха по-късно в приятелство. Отделно, че имам много близки приятели, колеги, художници от Бургас и смятам, че задължително всеки един български автор при възможност трябва да направи изложба в Бургас. Не защото е задължително, а защото е необходимо. И дворето в Бургас и правенето на изложба е един вид поклонение. Поне за мен е така. Пред вас са 20 мои картини от различни периоди, различни цикли. Ето ни отново при вас. Изложбата ще бъде открита днес от 18 часа. Каня всички приятели, всички хора с отношение към живописта. Заповядайте на моя празник в Бургас. Като художник, като живописец съм бил винаги изкушен от едни вечни принципи, в които вярвам. Рисунка, форма, пространство, движение на формата в пространството. Опитвам се да следвам тези принципи в работите си. Впечатливата ми външна действителност на сгради, сюжети, голи тела, натюрморти са само повод да изразят тези свои разбирания за пространство и за форма. Господин Пенев, вие сте син на един голям български поет Пеньо Пенев. Какво беше за вас баща ви? За добро или за лошото, наистина мой баща. През годините го преоткривах. Особено сега, когато татко Пеньо Пенев навършва 90 години, когато ние наистина ще честваме неговата 90 годишнина, с изложба, която подготвяме от дълго време и с едно библиофилско издание, избрани негови стихове, които аз ще иллюстрирам. Това е моето отношение към него. Това сме ние, Пеневи.